Във Венецуела на границата с Бразилия местни жители са атакували представители на Националната боливарска гвардия. Това стана след като венецуелските войни тръгнали в посока на контролно-пропускателен пункт до град Санта Елена в югоизточната част на Венецуела, предаде руският първи канал. Бойците от Националната гвардия са били принудени да използват сълзотворен газ. По-рано в същия район е имало и престрелка. По данни на венецуелското правителство, протестиращи са взели за заложник армейски генерал. По време на сблъсъците двама от нападателите му са загинали. Във Вашингтон вече реагираха на инцидента във Венецуела. Белият дом веднага отправи обвинения към правителството на венецуелския президент Николас Мадуро. Оттам заявиха, че действията на венецуелските воени няма да останат безнаказани. Припомняме, че доставките на хуманитарна помощ от САЩ във Венецуела са планирани за 23 февруари. Хуманитарните колони трябва да минат през Колумбия и Бразилия. В очакване на провокации официалният Каракас затвори границата по вода и суша. По информация на специалните служби, опозицията във Венецуела се опитва под прикритие на хуманитарен конвой да достави оръжие в страната. Същевременно стотици хиляди хора се събраха на благотворителен концерт, организиран от британския милиардер Ричард Брансън за Венецуела в колумбийския пограничен град Кукута. Венецуелското правителство на свой ред организира контраконцерт от другата страна на границата. Концертът в Колумбия се състоя в Кукута на моста Тиендитас, свързващ Венецуела и Колумбия. Венецуелският опозиционен лидер Хуан Гуайдо, който точно преди месец се обяви за временен президент на страната, иска да използва този мост, за да започне да вкарва в страната си хуманитарна помощ. Очаква се напрежението да продължи да се покачва през следващите часове.